Сега специално какво стана в Meta и в Meta Ads през последната година, през декември 2024 година, от Meta казаха, че ще си обновят алгоритъма, ще въведат така нареченият Andromeda апдейт и той ни удари с всичка сила някъде края на миналата година. Септември, октомври, някъде там беше в повечето акаунти. За който не знае и който не се занимава професионално с това нещо, алгоритъма стана доста по-автономен. Какво означава това? Получи заради изкуствен интелект и развитието на технологиите, получи достатъчно изчислителна мощ, така че да предвижда сигналите на всеки потребител индивидуално в платформата, съответно да му спуска най-релевантното за него съдържание. Преди това ни групираше на аудитории по интереси и по този начин ни таргетираше. Сега ни таргетира всяки един строго специфично според това какво ни е нашето поведение в самата платформа. Аз, понеже е сложно и с термини, най-просто мога да ви го обясня така. Аз съм диджей в дискотека, която има 200 човека и трябва да съжива партито. Стария начин какъв беше? Намирам най-новия хит, пускам го и се надявам поне половината от вас да се забавляват. Какво ми даде Андромеда? Андромеда ми даде възможността на всеки от вас да сложи едни слушалчи си в ушите и на всеки един от вас да ви пусна любимата песен, която точно в този момент би ви въздействала и би ви накарала да се забавляват.